Здравейте, аз съм Петър от БГ Наука и с мен е Деси. Ние от така давна се познаваме, даже имаме интервю, сложа линк долу да видите повече. Все пак кажи две думи за себе си. Аз съм поканил в ролята и на ментор и жури на националната ни програма за млади надарени учени и предстоящото състезание UCIS, което ще се случи в България. Кажи няколко думи за себе си. Здравейте, казвам се Десислава Абаджиева и съм доцент в Институт по биология и имунология на размножаването. Както вече споменахме, около 5 години аз съм част от журито на Националния конкурс за млади таланти, който се организира от Министерство на образованието и науката в България. За мен е истинско удоволствие да работя с млади хора и ежегодишно да се срещам с тяхните идеи, да разглеждаме и оценяваме тяхните проекти. Трябва да отбележим все пак, че това е конкурс за млади ученици на възраст между 15 и 20 години, в който те имат срокове да подадат своите проектни предложения в различни направления, предимно природонаучни науки, астрономия, физика, информатика, математика, изчислителни науки, биология, хуманитарни науки и, разбира се, компилация от няколко. И така аз имах възможност, благодарение на колеги в Института по математика и информатика, където е традиция провеждането на една школа към ученическия институт на института им, да се запозная с талантливи ученици, които да имат идеята да разработват проекти, освен в математиката и информатиката и частност към биологията. Това беше моята възможност да помагам и да работя с тези деца, които са изключително интелигентни, талантливи, градивни и съответно, според мен, заслужават този успех, който показват. Може да кажеш няколко думи, те колко време трябва да се подготвят, как отличават ли се от, да кажем, другите ученици, които техни са ученици, но които не се занимават с това? Интересно е, да, наистина, тъй като повечето кандидати, които участват в Националния конкурс за млади таланти, са кадри, които ние наблюдаваме няколко пъти да се представят. Тоест показват упоритост, показват истински научен дух, показват куража да се справят с научна литература и с научна проблематика. При тях последователността е изразена. Много често те надграждат веднъж представили дадена тематика, а в други случаи се представят със съвсем нова тема. Обикновено около една година им е нужно на екип от ученик и ментор, като да отбележим, че менторите обикновено са учени от различни институти на Българска академия на науките или от университетите ни. В България последно време срещаме и колаборация между наши ученици с български учени в чужбина, което също е доста интересен пример за развитието на науката ни. Да. Тоест, връзките се поддържат и това е чудесно надграждане и чудесен пример за отразяване на науката ни. Те трябва да развият едни проектни предложения, в които най-много журито оценява експерименталната част, т.е. не да бъде литературен преглед или обзор, а да има тяхната идея, проекта да има своята иновация, перспективи и съответно бъдеще, тъй като най-голямата награда на националния ни конкурс всъщност е участието в Европейския национален конкурс за млади таланти, където там наистина вече летвата е доста по-висока и наистина се оценява едно приложение на дадения проект в индустрията, в практиката. Може би да дигнем малко завесата за тази годишния конкурс. Аз съм много горда с участниците, които изпратихме тази година от нашия национален конкурс на европейският. Това са три много качествени момчета, много добри млади хора, изключително
интелектуални, изключително добре справящи се не просто да презентират, не просто с езика, а да владеят науката по начин така, че да успеят да завладеят публиката, което също е важно на един такъв европейски форум. Проектите ни са в направление медицина, биология и относно изчислителните науки, блокчейн анализа. Така че пожелавам на момчетата ни успех на предстоящият европейски конкурс, който да акцентираме отново, че ще се състои в София между 13 и 18 септември в Интерекспо, град София. И това е една голяма привилегия за София да бъде домакин на 31-то издание на ЮКСИС, защото това се случва за първи път в България. Път, да бъде домакин на такъв голям форум, в който ще участват над 150 ученика. Аз искам да отбележа моето мнение, че това не е състезание и повече млади хора да се осмеляват да кандидатстват в националния форум на конкурса, който дава възможност след това да спечелят много повече чрез европейския конкурс. Тъй като на европейският конкурс за млади таланти всеки се явява с индивидуалния си проект. И всъщност всички са победители, защото имат възможността да изложат своята теза и своето проектно предложение и идея по начин така, че да убедят журито от изявени учени, също и публиката, че те заслужават чрез своята идея да бъдат оценени и да им се даде шанс да намерят приложение в практиката от нашия живот. Освен това, Европейският конкурс е една среда от множество млади хора и не трябва да се изпуска възможността да се усети този дух, така че форумът е свободен и нека да заповядат всички, които са заинтересовани и имат желание да обменят идеи и контакти с учени и младежи от целия Европейски съюз. Да, това събитие, което сега ще се случи в София, е наистина на много високо ниво, не само в Европа, но и в света, тъй като участниците са може би от 40 държави, като това е едно място, в което ще се съберат, аз вече няколко пъти го казвам, но съм убеден в това, най-умните младежи в света. Защото всяка държава изпраща, буквално министерството на всяка една държава е селектирало, избрало с различни конкурси своя представител, т.е. най-добрия си младеж и го изпраща тук в София да се състезава с всички други младежи от цял свят. Съответно, България ще бъде място, където ще бъдат за няколко дена най-умните бъдещи хора на планетата. Да, наистина. Така е. И пак се повтаряме, че това не трябва да се изпуска. Да. Защото обмена на идеи, комуникацията между тези млади хора, които са много по-отворени и много по-разкрепостени помежду си в социалното общуване, ще зароди нови контакти и може би нови идеи, ще даде нови възможности за реализация на младите хора. Защото да отбележиме, че Европейския конкурс за млади таланти, той се финансира от Европейския съюз и да, големите награди се получават от Европейския съюз, но на този конкурс има представители на редици изявени университети в целия европейски свят и те дават допълнителни награди от институтите и от университетите, които не са никак за пренебрегване. Да, да. Имаме в годините български участници, които са били удостоени с такива награди. От контактите ми с тях в последствие мога да потвърдя, че са удовлетворени, изключително ощастливени и това отваря нови врати за тяхното бъдеще, дава нови възможности за реализация. Така че нека не се изпуска този форум, тази възможност да се срещнете с учени от цял свят. Доколкото съм запозната с програмата, ще има и научни дебати, дискусии, така че може по-подробно да се разгледа. Може да видите и отдолу сложа линк точно на сайта, да видите самата програма, като може да видите и няколко интервюта на бивши алумни, хора, които са участвали, са спечелили, българи. Миналата година бях в Дъблин и тримата ни участника спечелиха награди, като всички
след преживяването си в UCIS, буквално се чувстват много по в своите води, много променени, много положително настроени и наистина продължават по един или друг начин с дейността, която са започнали. Дали е физика, дали е математика, дали е още наука. Така че, ако искате да участвате, започнете с националните ни програма и състезания. И къде може да разберат повече за тези състезания? Всяка година се редовно се пуска информация на сайта на Министерството на образованието и науката. Обикновено конкурса, който е за млади таланти, той се обявява в началото на годината, като сесиите обикновено има си заложените срокове. Сесиите обикновено се провеждат спрямо пролетната ваканция или около великденските празници на учениците, тъй като програмата е отворена за цяла България. Изключително добро впечатление прави това. Реализира се и се разпространява информация за проекта до всякъде. Доказателство за това са нашите участници. Имена няма да споменавам. Всичките изявили се кандидати имат своите качества, но ще спомена по-изявените училища. Именно от София това са 91-ва Невска езикова гимназия, НПМГ София, СМГ София. В провинцията това са училищата във Варна, в Габрово имат с техническа насоченост. А математическата гимназия в Рус е изключително изявен претендент, кандидати доста се явяват от там. От Плевен, от Ямбол, от Кърджали математическата паралелка също са добре изявени. И доста добри данни показват за това, че младежите имат бъдеще и ни дават надежда за нас вече по-олегналите учени, че наистина в България има основа за развитието на науката. Бихме могли да имаме последователи и прямо рано ми зададе въпроса колко време трябва да се занимаваме. Аз смятам, че всеки би могъл да има потенциал за своето развитие, стига да му се обърне на някакво внимание, той да бъде насочен към определените допълнителни часове или школи, които се провеждат в училище, школите, които се провеждат в институтите към БАН, за по-тясна насоченост на ученика, тъй като много често в тази тяхна средна, тинейджърска и бурна възраст, те биха желали, те са големи ентусиасти, имат голям патос да се занимават с експериментиране, с научно дейност, но са малко объркани и преливат от единия край в другия край. Затова казвам, че смятам, че просто трябва да им се даде насоченост, за да могат да поемат своя път. И във времето, във вървежа на тези деца през националните конкурси към европейските, ние трябва да седим за тях и да ги подкрепяме, да им се помага, за да може да очакваме един ден те да се върнат със своите знания и да продължат да развиват науката в България. Мисля, че беше перфектен завършек на този разговор. И това е. За сега вижте долу линковете, повече за UCIS и участвайте. Това е. Чао! Успех!